играчи на ЦСКА се готвят да изпълнят този свободен удар. Караченаков връща към Тончи Кукуч. Мощен удар на Кукуч! Какъв гол! Страхотно изпълнение за левия защитник и ЦСКА вече води с 3-0. Изключително изпълнение! Тончи Кукуч става 8-ми играч на ЦСКА с гол от началото на сезона, а на Хърватина му бяха необходими две срещи, за да открие голата си сметка за отбора. Щастлив е и президентът на армейците Александър Томов. Той пристигна в секундите преди началото на матча, за да вземе своето място в официалната ложа. Изпълнение, което не остави шансове на вратаря, но какво правиха играчите от стената на Марек? Буквално се разпръснаха.